Здравейте, приятели! Днес сме на концерт на Константинос Аргирос. Предния път ви взех на концерта в Солун, а сега отиваме в Арена 4 осмици. И ето тук да се включи и един от феновете на Аргирос. Така че сподели какви си очакванията преди влога, преди концерта, във влога. Четвърти концерт. Как? А тебе ти е четвърти? Да. Какво ново очакваш? Нещо ново да пее още повече. Ето повече от 3 часа. Той няма нови песни. Има. Кога? На 27 излиза новата му песен. Та, аз очаквам да е шоу, както беше в Солун. Ако не, ще си отидем и в Солун. Така, не правиме реклама на вода Велинград, защото сега отиваме. Ще ви споделя емоцията от влизането. За сега има доста хора, има задръстване, но ние се изхитрихме и паркирахме при фитнеса и сега ходим пеша, за да не излизаме после 5 часа от опашката. И сега ще ви обърна да видите какво се случва пред Арена 4 осмици. Все пак аз съм бекстейдж оператора на концерта. Аргирос, ако това видео стигне до теб, знай, че си в сърцето ми. Айде сега обръщам. Абе, аз май не съм записвала до сега. Чакайте малко хора да видя дали съм записвала. Какво става тук на булеварда? Движение, пред нас хора, зад нас хора. И какво да ви кажа? Всички са дошли да го слушат. Надявам се поне да му знаят песните и да не са като на оперета. Ето е арената. Айде, като влезнем ще се включа. Този път влезнахме доста бързо, явно нещата са организирани, но в залата е някаква лудница. Чакайте сега да видим къде сме ние. Гледайте, има пуканки, хора, царевица и вижте какво е. Тук вече сме в залата и може да видите колко много места има долу, освен масите и зад тях първите редове. Вече част от трибуните почват да се пълнят. Аз ви показвам, че ние сме от другата страна. Ето сега вече сме заели нашите места. Отидах на фризьор Лати да ми направи косата, защото утре, мили хора, съм в преди обед в Валентинското студио. Я кажи сега местата как са според теб. Прекрасно този път. Точно можеш да си танцуваш даже. Миналия... Аз не смятам да съм като на Лили Иванова на концерт. Миналия път бяхме в Солун баш пред сцената. Той не ме видя. Надявам се сега тук да ме види, но ви. Ще видим. Шегувам се, нямам търпение концерта да започне. И да се насладим на емоцията, наречена Константинос Аргирос. Показвам ви вече по пълната зала, за да видите за какво става въпрос. В залата има не знам колко човека, ще видим като обяв. Вярвай, че се за теб. Много ми се иска да е така. До мен е даманата, по която въздиша целият Балкански полуостров. Ти ми водещата и царица на светските новини. Елизабет Методиева. Спокойно, дами и господа, няма да говорим дълго, все пак не са ни платили високи хонорари. Аргирос. Също толкова секси колкото мен, но може да бе и доста по-богат. Константинос Аргирос не е третият брат Аргиров. Той е най-актуалният и най-красивият гръцки изпълнител. Константинос е в България за трети път. От спешна помощ казаха, че при всеки негов концерт средно по 64 фенки припадат. Не припадайте, момичета, моля ви. Вечерта първа започва и ще бъде прекрасна. Започва ужасно красиво и много секси, защото преди голямото шоу на тази сцена ще излезе едно талантливо и очарователно момиче от Армения. Никога преди цели 20 души бенд. Тук идва тя. Атина Манукян! Аплодисменти!
затишие и след малко излиза Константинос Аргирос. Погледнете, залата е фул макс. 12 000 човека очакват моята любов, моя бъдещ мъж. Ергена сезон 5, аз и той. Забравих да уточна, че сме в гръцкият вариант, не в българския, защото не сме актуални за България. За Гърция ще бъдем повече. И ако Санторини е всичко наред, там може да бъде сватбата и меден месец на Миконос. И първо за най-добрия бенд в Гърция, които са тук заедно на сцената. Аплодисменти за невероятната Атина Манукян, която буквално след няколко часа ще се бори за своето място на Евровизия. Знаеш защо съм толкова задъхана? Ти ме чакаше тук отзад. Сега вече за това нещо ще ми завиди цялата зала. Играх футбол с Константинос Аргирос в гримьорната. Искам да ти кажа, че това е документирано и ще го излъчи в ефира на Нова във вторник. Аз реших, че завиждането е за играта отзад. Да оставим страна моя хумор, защото не е с сцена. Абсолютно е така. Сега всички знаем какво чакате, така че ви предлагам да го приветстваме с бурни аплодисменти. Най-голямата гръцка звезда за трети път в София, България. Силни овации за невероятния Константинос Аргирос! Четвъртия път ще е за сватбата ни. Тук вече е броени секунди преди излизането на Константинос Аргирос и честно казано аз настръхвам от инструментите на бенда, от атмосферата, която залата създава и вече виждаме кадри на самия Аргирос. Аз хора наистина го харесвам супер много и всеки път като ходя на негов концерт, чувството е просто уникално и се вълнувам се, защото това е моят любим изпълнител и мога да го слушам постоянно. Много ми се иска в това видео да ви покажа самата атмосфера с звук, но знаем, че звуците в YouTube на някои видеа се свалят и се забраняват и ще ни ограничат най-вероятно видеото, затова просто ще ви покажа част от емоцията, дори в кадри. Надявам се видеото да ви бъде интересно. Ще се радвам да напишете в коментарите харесало ли ви е, а в моя TikTok канал ще може да видите видеа от самия концерт, за да ви пренеса наистина в живата атмосфера, която е била там. Ще ви оставя кадри от неговите изпълнения. Ще ви казвам кои са песните. Да, няма да е същото, но поне пак ще видите нещо. Тук ви показвам точно къде е в момента. Ето го зад сцената и започва леко да пее неговата песен Елпида, защото това му е песента, с която започва и завършва концерта. Виждаме футболна тениска номер 8. 8 е любимото ми число, 8 е знака на безкрайността. А тази тениска в последствие ще видим защо е номер 8. Много ми е любопитно.
Ето, вече е на сцената, публиката е на крака, а всички пляскат и просто, вау! Така, оставям ви, за да видя какво ще се случи, да мога да снимам и вие просто гледайте. Тук аз, мама и Лари пеем Елпида. Тук сме се вживяли в ролята на певици, но кой колкото може. Тук вече той съблече якето и виждаме, че тениската е на легендарният Христо Стоичков. Това е голямо признание той да излезне с тениска на един от най-великите ни футболисти. Но това е едно уважение към нас, към държавата, към футбола ни, което Евала му прави. I've always felt the love. But this tonight, all of you guys, I would never imagine this. Thank you so much. Thank you. Appreciate. Thank you. You are my friends for life. Let's have an amazing night. I hope you enjoy the night as much as I will. Thank you so much. Let's go. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Let's go! Тук пее моята любима негова песен Ирио Василема, което означава залез. Не съм точно сигурна на гръцки дали го произнасям правилно, но може да чуете песента. Това е най-уникалната и романтична песен. Ето тук виждате хората станали, снимат. Изживяване. Препоръчвам ви с две ръце да отидете на концерт на Константинос. Тук вече отново пея и ви показвам моите данни. Хубаво е, че не може да ги чуете, защото не са добри, но може да чуете Ирио Василема в YouTube или в канала на Константинос Аргирос, защото няма нужда от мен. Тук вече свирят на бузуки. Обожавам бузуки, особено мелодията, която свиреха, беше невероятна, както той казва, amazing. Супер лежерна, супер романтична, много хубава. Отново ме виждате мен като бек вокал. Тук пеем Ексиме Ромата. Но натам няма да продължавам. Запях ви просто това. Си го изрежете, мютнете, както и да е. Пращам ви целувки за това, че седите и ме гледате как олигофренясвам, но нищо. Аз поне се забавлявам. Следващата песен е Атина му, песента за неговият роден град, и погледнете, цялата зала е на крака. Това е велико. 12 000 българина да станат за един изпълнител от Гърция. Дори имаше обращение от Стоичков, който му подари и топка. Да свърши! Беше много яко, много хубаво. Аз съм много щастлива, но след малко ще ви разкажа как мина концерта. Докато чакаме всъщност да се изнижем, ще ви разкажа за концерта. За мен всеки път, като гледам концерт на Константинос Аргирос, е емоционално, защото аз наистина съм казвала много пъти, аз съм му фен още от дете, от преди 10 години, може би, и повече. И наистина супер много се кефа, пея, скачам. Ще видите кадри, ще са мютнати, защото знаете, че ще ни свалят видеото. Но е доста по-различно. В Солун има много гости изпълнители на концерта, който беше от Coca-Cola Tour. Но пък е много по-хубаво от първия му концерт, който беше, т.е. втория концерт, който беше в НДК. От българските концерти този беше топ и като озвучаване, и като атмосфера, и това, че е по-широко, може да танцуваш. Въпреки че имаше някакви хора, като че ли тук са дошли да гледат оперета или някакво гунди. Не знам, аз не знам защо идваш без да се забавляваш, но все тая. Мама е разочарована, че не пия Солун.
Но нищо де, ще отидем на Бузуки. Бяхме вече на 2 концерта, тя на 3. Аз бяхме на 4. На 4. Чакай. Първия, когато ти беше в Ергена, да, после бяхме в НДК, ти после беше в Солун и така, т.е. аз съм била на 3, тя на 4, но сега искаме да отидем на Бузуки или в Атина, или в Солун. Обаче искам да ви кажа, че от концертите първи е Аргирос, после Вертис и след това Никос и Пономополос, на който сме били. Сега искам да отида и на Петрос и Яковидис и Мазонакис евентуално, ако направи концерт. Най-хубавият концерт беше в Солун. Но най-хубавия, да, е в Солун. Беше много яко. И от утре почвам да манифестирам Константинос Аргирос всеки ден, защото нашата морска сватба ни очаква. А този влог приключва точно тук. Бъдете здрави, празнувайте празника на виното, любовта и не си пожелавайте Аргирос, защото той е зает. До скоро, до следващия влог. Айде, кажи чао на хората. И си търсете половинка, за да ви стане литър. Айде, адиос!